Какво се правят? Много яко се поливат с малко боичка. С малко боичка. Да, така не е много. Ето виж колко малко взема. Сега станаха червени. Добре. А другите какви са? Я да ги видя тези червените. Виж другите. О, страхотно. Хайде. Виж де. Виждам. Пари. Няма нищо, тати. Дай на тати на черцето малко. Ай, Господ да те пази. Ма сусома ни va. Първото яйце за дядо Божо. Червено трябва да е. Да видим, в второто стане ли? Да видим те. Ау, виж какви са хубави малко. Те оранжевите виж какви са хубави, нали? Това е за по-хубаво. Готово ли е според теб? Харесват ли ти? Къде